Здравейте на всички! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да премахнете шаблон или пин-код от заключен екран на вашия телефон Redmi Note 13 Pro Plus. След като сме опитали няколко пъти, трябва да натиснем бутона за изключване с бутона за усилване за една секунда, за да може да изключим телефона. Сега трябва да натиснем едновременно бутона за изключване с бутона за усилване и ги задържаме, докато не се покаже логото. Държим. В момента, в който примигне логото, пускаме бутона за изключване. Сега държим бутона за усилване и чакаме, за да влезнем в менюто за възстановяване. Сега с бутона за намаляне може да движим в менюто. Слизаме надолу, изтриване на данните и след това потвърждаваме с бутона за изключване. Тук пак с бутона за намаляне трябва да слезнем надолу, изтриване на всички данни и пак потвърждаваме с бутона за изключване. Сега пак сваляме надолу, даваме потвърди и започва изчистване на всички ваши данни от телефона и връщане в позиция, в която е бил, когато сте го закупили. Ето, горе вече с зеленото изписва, че данните са изтрити успешно. Сега потвърждаваме. Рестартирай. Рестартирай системата. И сега трябва да изчакаме известно време, за да започнат първоначални настройки на нашия телефон. Натискаме напред и първото, което трябва да направим, е да изберем език на телефона. Тук натискаме напред, трябва да изберем регион. Сега натиснете отметката и се съгласете с правилата и условията. Натискаме напред пак. Тук пак натискаме напред. Пропускаме и поставянето на парола. И изчакваме. Тук натиснете напред. Няма да задаваме шаблон. Изчакваме подготовка на системата. Поздравление. И всичко е готово. Телефонът ви е готов за употреба. Без код. Всичко е изтрито в него, е като чисто нов.